И здравейте на всички, аз съм Гогата БГ. Здравейте, добре дошли на Skull Driving 3D. От един месец малко поспрях с клиповете. Съжалявам, но така е. И сега днеска съм решил да ви направя едно малко клипченце. Малко. За тази цел ще играем Driving Skull. Driving, не Driving Skull, а Skull Driving 3D. 3D, епизод номер 1. За целта ще започнем, ще минаваме на City Driving. City Driving. Ще караме в града се едно. Така, Welcome, Skype, Skip. Опа, забравих да сложа кола. Да завия. Не, карам направо. Добре, ще карам направо, само ще махнем тая реклама. И не мога да я махнем тая реклама. Опа. Нека да сложим камерата. И къде трябва да завия. Тук трябва да паркирам. Така. Първи левел минахме. Ще изчакате само за 5 минути да махна това. Спра това и ще изчакаме малко, защото да зареди за втори левел. Ето, зареди за втори левел. Само че не знам защо карам назад. Добре, поправихме го. Сега даваме мигачи, пътуваме. Трябва максимум да съберем на 50 до 50 км трябва да караме максимум. Иначе не вземат това почки. XP, левела. Вземаме наляво. Минаваме в другата посока, която е забранена. Сега тук трябва се с 50 да караме. И следващата табела е така. Малко ще го изпреваря този, но с много малка скорост. Днеска съм решил да ви направя едно клипче, защото давна е нямало. И така. Малко така не се кара по този начин, но ще изчакаме, защото светофара е на червено. А когато е на червено, изпираме. Ето сега даваме газ към зелено. Тук сега спираме. Газ. Не трябва да минаваме линията, иначе давай, спираме тук. Тук трябва да се спира. Спри. Така. Играта за мен много ме кефи. Чакайте малко, къде е колата сега, къде карате на същото. 40 км на максимум трябва да се кара 50. Ако дадете мръсна газ, тогава не ти е позволено да даваш около 100-120, а ти е позволено да караш с 50 в играта. Мога да преместа обезема. Сзади. Даваме газ. Лекенко газ. Да не...
Тук минаваме на зелено. То винаги се минава на зелено, но... Така. В реалния живот, ако карате някакво BMW или там някаква вид кола, аз в реалния живот мисля да карам едно BMW, обаче дали ще мога да го управлявам, но с времето ще се науча. Този като ненормален, според мен дето е. Защо ли? Защото ще да сгази човека, който пресича. Така. Караме. Аз тебе какво ще чакам? Добре. Следващия левел. Ще мине максимум 3-4 левела и до там ще продължа днешното видео. Ама че тук не се вижда къде се насочих да карам. Оп, без посувни. Така. Караме. Така. Рестартинг.
трябва да вземем наляво. Той пешеходец няма да такова. Аз си трябва да канал с 50 км. Си трябва да канал с 50 км. А пък иначе в Driving School трябва да канем с 30. Вие, те нормални са с 30. Нищо, все пак изпълнявам. Тук си трябва да чакаме пак, че трябва да бяхме го изправили с мъстага само 50 км, че 50 км. Добре? Иначе ми за това червеното. Дето такова. Дето за поражение на скоростта. Айде. Последен левел и тотално ще приключва днешното видео. Колко ще бъде дълго. Така. Тези минават на оранжево, пък аз сега трябва да чакам на червено. Как ти тъй фунти, ама. Се нервих. Така. Ами така, дами и господа, с това приключваме днешното видео. Ще се видим съвсем скоро. За рождения ден може да направи някакво клипче, не знам, ще видим. Чао и до нови срещи!